Кизбил. Ела при мен. Хайде. Хайде, моето момиче. Дай ми една бисквитка. Вот, да. Количката ще дойде за 2 седмици. Дай ми една бисквитка. Хопче. Добре. Много дружелюбно. Левия крак, като я чеша, сваля кшут с древа на старото. Така го прави вече чак. Левия предимно. И другия, но този направо викам на гостина Тилко ми проходи едно. Направо много интензивно е от тук така целия го месец. Да изкарам гребена, да виж какво прави с гребена. Айде, миличко, още бисквитка. Ето. Кой толкова бързал? И като ги сложи в оня ден, викам, слагай ги тия крака правилно, но не може, чакайте, не може да ги изправи, като ги сложа така. Дай още едно. За навънка и се излиза много. Че излизаш, пилен? Виж какъв бързак.